Здравейте, шампиони на пътя и архитекти на логистиката! Днес ще говорим за най-мощната сила, която притежавате – вярата в себе си. Тя е искрата, която запалва двигателя на вашия успех, компасът, който ви води през най-трудните маршрути и горивото, което поддържа пламъка на вашите амбиции. Пригответе се да отключите своя неограничен потенциал. Вярата в себе си не е просто красива фраза. Тя е фундаментът, върху който градите всяка своя мечта, всеки проект, всяко начинание. Без нея, дори най-добрите планове остават само идеи, които никога не виждат бял свят. Тя е невидимата сила, която ви тласка напред, когато всички останали се отказват. Представете си я като най-здравата стоманена конструкция, която поддържа вашия бизнес, вашия камион, вашия екип. Тази вяра е това, което ви дава смелостта да поемете рискове, да инвестирате в нови технологии или да разширите своя автопарк. Тя е увереността, че можете да се справите с всяко предизвикателство, което пътят или пазарът ви поднесе. Вярата в себе си е пряката връзка между вашето индивидуално съзнание и безкрайното вселенско съзнание. Това не е мистика, а дълбоко разбиране за силата на мисълта и намерението. Вие сте част от нещо много по-голямо и в тази връзка се крие неизчерпаем източник на вдъхновение и решения. Вашето съзнание е като мощен предавател, който изпраща сигнали към Вселената и получава отговори. Когато вярвате в себе си, вие излъчвате честота на увереност и възможности, която привлича към вас правилните хора, обстоятелства и ресурси. Тази връзка ви позволява да черпите от колективната мъдрост и да намирате иновативни решения за сложни логистични задачи или неочаквани проблеми на пътя. Нека го кажем ясно и силно. Ти си създател на всичко, което си помислиш. Няма ограничения, няма обстоятелства, които да ти попречат да предизвикаш същността си и да реализираш най-смелите си визии. Тази истина е толкова фундаментална, колкото и законите на физиката, които управляват движението на вашите превозни средства. Вие сте генератор на своето бъдеще, архитект на своята съдба. В това вселенско съзнание вие сте творецът на всичко, което си представите и предложите на света. От маршрута, който планирате, до бизнес стратегията, която разработвате, всичко започва с една мисъл, подкрепена от непоколебима вяра. Единственото, което се изисква от теб, е да защитаваш идеите си с увереност. В свят, пълен с скептицизъм и конкуренция, твоята увереност е твоят щит и твой меч. Тя е това, което отличава успешните предприемачи и водачи от тези, които се отказват при първата трудност. Когато представяш нова логистична схема, иновативен подход към управление на автопарка или просто предлагаш по-добър начин за обслужване на клиенти, твоята увереност е заразителна. Тя вдъхва доверие в твоя екип, в твоите партньори и най-важното – в теб самия. Защитавай своите идеи с плам, защото те са отражение на твоя уникален гений. Твоето подсъзнание притежава неограничена власт и е най-мощният инструмент, с който разполагаш. То може да бъде насочено с намерение и концентрация към всяка определена цел, стига твоята енергия да се разпредели там, където искаш. Мисли за него като за автопилот на твоя живот, който може да те отведе до всяка дестинация. Това е мястото, където се съхраняват всички твои убеждения, страхове и мечти. Когато съзнателно го програмираш с позитивни утвърждения и ясни цели, то започва да работи неуморно, за да ги превърне в реалност. Подсъзнанието не прави разлика между реалност и въображение, то просто изпълнява командите, които му даваш. Ти избираш от многото варианти, които съществуват във Вселената, единствения, който вибрира на същата честота с твоята същност. Това е принципът на резонанса. Подобно на радиоприемник, който улавя определена честота, твоето съзнание привлича това, с което е в хармония. Ако излъчваш честота на успех, успехът ще те намери. Ако твоята същност вибрира с честотата на просперитет, иновации и безпроблемна логистика, тогава точно това ще привличаш. Ако обаче се фокусираш върху проблемите, ограниченията и страховете, тогава и те ще се умножават. Изборът е изцяло твой, каква честота ще избереш да излъчваш днес. Подсъзнанието действа според твоите мисли, твоята вяра, твоят страх, твоите предразсъдъци и твоите ограничения. Той е като огледало, което отразява всичко, което се случва в твоя вътрешен свят. Ако вярваш, че можеш да доставиш товара на време въпреки всички препятствия, подсъзнанието ще ти помогне да намериш пътя.
Но ако се поддадеш на страха от провал, от конкуренцията или от непредвидени обстоятелства, тогава подсъзнанието ще работи, за да потвърди тези страхове. То не съди, то просто изпълнява. Затова е от критично значение да осъзнаеш какво точно храниш в ума си, защото то ще се прояви в твоята реалност. Затова е нужно постоянно да го захранваш само с положителни мисли и вяра, надхвърляща твоите възприятия. Това е като да зареждаш батериите на твоя камион или да поддържаш двигателя в перфектно състояние. Постоянната грижа за твоя ум е инвестиция, която се отплаща многократно. Не се ограничавай до това, което виждаш или което ти казват другите. Позволи на вярата си да надхвърли текущите обстоятелства. Ако вярваш, че можеш да разшириш бизнеса си, да оптимизираш маршрутите си или да създадеш най-ефективната логистична мрежа, тогава подсъзнанието ще започне да търси начини да го осъществи. Това трябва да се прави с постоянство и многократни ежедневни повторения, докато не достигнеш желаната цел. Помисли за тренировките на спортистите или за усвояването на нов език. Постоянството е ключът към майсторството, а в случая с ума, към препрограмирането на твоите убеждения. Всяка сутрин, преди да потеглиш на път или да започнеш работния ден, утвърждавай своите цели. Визуализирай успеха си. Повтаряй си, че си способен, че си силен, че си успешен. Тези ежедневни повторения ще вградят новите убеждения дълбоко в твоето подсъзнание, превръщайки ги в твоя нова реалност. Това означава, че ти влизаш в резонанс с вибрациите на Вселената относно твоите намерения за постигане на конкретна цел. Когато твоите мисли, чувства и действия са в хармония с твоите цели, ти изпращаш ясен и мощен сигнал. Вселената в своята безкрайна мъдрост отговаря на този сигнал. Представи си, че си настроил радиостанцията си на точната честота на успеха. Всичко, което чуваш, е музиката на възможностите, на растежа, на просперитета. Този резонанс не е магия, а универсален закон, който работи за теб, когато си в синхрон с него. Захрани подсъзнанието с твоите идеи и цели, вярвай в себе си, защити идеите си, планирай с увереност и намери мотив и стремеж, който да те тласка към твоя успех. Това е твоят личен манифест за постижения. Това е пътната карта, която ще те отведе от точка А до точка Б, независимо колко дълъг и предизвикателен е маршрутът. Започни с ясно дефиниране на това, което искаш да постигнеш. Искаш ли да разшириш автопарка си, да оптимизираш разходите, да подобриш удовлетвореността на клиентите? След като имаш ясна цел, вярвай безрезервно, че можеш да я постигнеш. Защитавай тази вяра от всякакви съмнения. Планирай всяка стъпка с увереност, знаейки, че всяко действие те доближава до целта. Непреклонно и твърдо устоявай на тези свои намерения и Вселената ще ти отговори с одобрение. Устойчивостта е качеството, което отличава истинските лидери и предприемачи. Пътят към успеха рядко е прав и лесен. Той е изпълнен с завои, препятствия и неочаквани предизвикателства. Но когато устояваш на своите намерения с непоколебима вяра, ти показваш на Вселената, че си сериозен. Ти демонстрираш своята решителност и ангажираност. И точно тогава, когато най-малко очакваш, врати се отварят, възможности се появяват и решения се разкриват. Вселената винаги подкрепя смелите и упоритите. Силата на твоите намерения с постоянство може да създаде шедьоврите на твоя живот. Всеки успешен бизнес, всяка иновация в логистиката, всяка безпроблемна доставка, всичко това са шедьоври, родени от силни намерения и упорит труд. Твоят живот е платно, а ти си художника. Какъв шедьовър искаш да създадеш? Искаш ли да изградиш най-ефективната транспортна компания? Да станеш най-надежният шофьор? Да създадеш работна среда, която вдъхновява? Всичко това е възможно, когато комбинираш ясните си намерения с непоколебимо постоянство. Не позволявай на шума и външните въздействия да те заблудят и отклонят от твоето намерение на душата да изградиш света, за който мечтаеш. В днешния забързан свят, пълен с информация, мнения и критики, е лесно да се изгубиш в шума. Но твоята визия е свещена, тя е твоят уникален принос към света. Бъди като опитен шофьор, който остава фокусиран върху пътя, независимо от разсейващите фактори около него. Филтрирай негативността, игнорирай скептиците и се обгради с хора, които вярват в теб и в твоите мечти.
Твоята визия е твоето най-ценно притежание, пази я ревниво. Вселената чака твоите решения и ги изпълнява мигновено. Това е най-вдъхновяващата истина. Ти не си пасивен наблюдател на живота си. Ти си активен участник, който взема решения, които оформят твоята реалност. Всяко решение, голямо или малко, изпраща вълни във Вселената, които се връщат към теб под формата на резултати. Искаш ли да разшириш бизнеса си? Вземи решение. Искаш ли да подобриш ефективността си? Вземи решение. Искаш ли да бъдеш по-щастлив и по-удовлетворен? Вземи решение. Не отлагай. Не се колебай. Всяко твое решение е команда, която Вселената е готова да изпълни. Шофьори, превозвачи, логистици, предприемачи, собственици, вие сте гръбнакът на икономиката, движещата сила за всеки продукт, който достига до потребителя. Вашата работа е от съществено значение и изисква не само умения, но и огромна доза вяра в себе си. Вярвайте в своите способности да преодолявате предизвикателствата на пътя, да оптимизирате сложни мрежи и да водите своите екипи към успех. Вярвайте в своята интуиция, когато вземате важни решения. Вярвайте в своята устойчивост, когато се сблъсквате с непредвидени обстоятелства. Вярвайте в своята визия за бъдещето на вашия бизнес и на целия транспортен сектор, защото именно тази вяра ще ви позволи да изградите не просто успешен бизнес, а наследство, което ще вдъхновява поколения напред. Ако това съдържание резонира с теб, ако усещаш пламъка на вдъхновението, не го оставяй да угасне. Харесай това видео, последвай нашия канал за още мощни послания и го сподели с всеки, който има нужда от тази доза увереност. Нека заедно разпространим тази позитивна енергия и да изградим общност от хора, които вярват в себе си и в своите безгранични възможности. Твоят успех започва днес с твоята вяра. Благодаря ти за отделеното време и за това, че си част от това вдъхновяващо пътешествие.